Гигантското плаващо сметище край Своге продължава да не е почистено. Край ВЕЦ Своге все още плуват хладилници, телевизори, детски играчки, туби и бидони, гуми от седалки от автомобили. Това, за съжаление, не е изключение. Глория Николова тръгна по следите на нерегламентираните сметища. Какво откри, ще ни разкаже в BTV репортерите тази вечер, веднага след централна емисия новини. Какво ще видим до вечера? Глория е при мен. Здравей! Здравей, Алекс. Да кажем първо какво се случва с плаващото сметище край Своге, защо 10 дни по-късно продължават боклуците да плуват във водата. Продължават, защото продължава чистенето му. Чистенето му премина през различни етапи. Боклука замръзна, превърна се в айсберг. Работниците, които бяха там, трябваше да отговорят на този айсберг. Започнаха с кран и с рамка на билборд да се опитват да пропукат леда. На билборд. Точно така, използваха рамката на билборда като гюле. След това се наложи да влезе лодка, която да се опита с кирка, лопата да щупи този лед. За съжаление, температурите продължиха да бъдат ниски известно време. Сега вече малко по-добре е ситуацията там около сметището. Каква част от боклука към момента е изчистена и според теб колко още време ще се чисти? Със сигурност повече от половината вече е изчистено. Това ни уверяват и от ВЕЦ-а, и работниците. Колко казаха, че ще се постараят до края на седмицата, но може би и в началото на седмицата ще продължи чистенето. Говоря, кадрите, които видяхме в новините, продължаваме да виждаме, за нас зрителите са шокиращи, за теб са били още по-шокиращи. Опиши ми как изглежда на живо ето това сметище, което в момента виждаме. Това сметище, да, виждаме го от дрон. 12 декара боклук. Това са 2 футболни игрища. Може всеки човек да си представи, като се окаже на едно такова място, какво си мисли в този момент. Наистина, някакси това изплуване на това плаващо сметище ни накара да се замислим какво причиняваме на природата. И когато видиш хладилници, детски играчки, хиляди бутилки, които плуват в реката, наистина си задаваш въпрос какви мерки са взети, всеки от нас ли е виновен, какви пари са дадени, колко често е чистено коритото на реката. Тези отговори се опитахме да намерим и самите ние. Ти обаче тръгна по следите и на други нерегламентирани сметища. Какво откри? Това, което направихме с оператора Борислав Мавров, е да тръгнем и по коритото на река Искър, защото да, на ВЕЦ Своге има събран боклук, но какво се случва до ВЕЦ Своге? Това, което видяхме, мога да го пиша с една дума: ужасно. Всичко, което има струпано на ВЕЦ Своге, се намира и в коритото на реката. Дърветата, храстите, те приличат на коледни елхи, но не са украсени с коледни играчки, а с боклуци, и се замислихме как може изобщо това да бъде изчистено. Да, за ВЕЦ Своге са отпуснати пари, в момента се чисти. Ще бъде ли изчистено и коритото на реката? Какво ще се случи, ако водата отново се покачи и тези боклуци отново тръгнат? Те отново ще се съберат на ВЕЦ Своге. Отидохме и до друг град. Не искахме да се фокусираме само върху Своге и само с проблема там на плаващото сметище, което нямаше как да не бъде видяно. Отидохме до Велинград, СПА, столицата на Балканите. Оказа се, че там е идентично. Оказа се, че река Чепинска прилича на река Искър. В момента всъщност виждаме кадрите, които сте заснели с оператора. Добре, ако искаш да видим част от твоят филм тази вечер BTV репортерите, после ще продължим да говорим. Между Велинград и село Драгиново се е появило ново нерегламентирано сметище, върху място, което и до днес е дом на риби и птици. Докато снимаме, находките се увеличават. На място идва камион пълен с боклук. Къде е този боклук? Селото откъде? А защо го изхвърляте тук? Има регламентирани места. Защо го хвърляте тук? Кажете как се казвате вие, защо хвърляте тук боклук? Защото гори. Ама той боклука не трябва да е тук и да гори, разбирате ли? На вратата на камиона пише името на фирмата – КМД, компания за събиране и транспортиране на отпадъци. Коя е фирмата, с която работите за сметопочистване конкретно? КМД. Така се оказва, че компанията, на която общината плаща за събирането на отпадъците, е един от замърсителите. Възможно ли общинската фирма, която чисти боклука, да изхвърля Това вие го казвате. Мога и да ви покажа. Ние го снимахме, не, то не е тайна. Следващото последващо действие от моя страна... можете да видите. Последващото действие от моя страна ще изпратя
от инспектората Имаме хора... и номера на автомобил. От инспектората ще изпратя хора, които да проверят действително в коя част на землището на село Драгиново е направено и ако има такава буклуша и констатирано нарушение, естествено ще последват санкции към фирмата. Половин час по-късно се връщаме на мястото. Същият камион отново е тук и отново изсипва буклук. За втори път ли идвате вече? Аз не знам как да нарека това, което видяхме. Не знам наглост ли е, безхаберие ли е. И то от фирмата, която трябва да се грижи конкретно за чистотата. Ако си мислим, че не сме виновни ние хората, които хвърляме боклуците си, оказва се, че не само обикновените граждани са виновни. Всъщност какво се случи след като показа на кмета това, че общинската фирма хвърля боклука си там? Това, което последва е, че ние подадохме сигнал и до РИОСВ Пазарджик. Това, което направиха те, да направят проверка. Констатацията е, да, там съществува нерегламентирано сметище. Последва санкция за фирмата, която изхвърли боклука си. Последва санкция обаче и за кмета, който е допуснал това нещо да се случи. Но повече ще видите и в BTV репортерите тази вечер. Нямам търпение да видим наистина повече. Не знам какво да кажа наистина. Това е вандализъм. Срещу природата и въобще срещу всички, които живеем в тази иначе красива България. Благодаря ти много, Глория. Ще гледаме с нетърпение тази вечер Еки за смет, веднага след централната емисия новини.